Енох, ангелите пазители и новата земя. Трета част. Здравейте, скъпи братя и сестри, и добре дошли в третата част от нашето пътешествие през тайните на Енох. Днес ще навлезем в едни от най-красивите и успокояващи видения, които този велик праведник ни е оставил. Виденията за небесните воинства, които ни пазят, и за славното бъдеще, което Бог е приготвил за всички вярващи. В древните текстове, оставени от Енох, той описва как небесата не са празни. Те са изпълнени с милиарди светли същества, чиято единствена задача е да служат на Твореца и да бдят над нас. Енох ни разказва за ангелите-пазители, онези тихи защитници, които стоят до нас в моменти на изпитания. Той вижда как те събират нашите молитви и ги поднасят пред престола на Всевишния. Това е мощно напомняне, приятели, че никой от нас не е сам в своята скръб или в своята борба. Имаме невидима подкрепа, която чака само да отворим сърцата си за нея чрез вярата. Но Енох отива още по-далеч. В своите видения той преминава отвъд времето и ни показва картината на новата земя. Той описва свят, в който злото, болестите и тъгата вече не съществуват. Енох вижда времето, когато правдата ще живее сред хората и светлината на Бога ще бъде толкова силна, че няма да има нужда от слънце или луна, защото самия Господ ще бъде нашата светлина. Това видение не е просто приказка от миналото. То е обещание за нашето бъдеще. То ни дава сили да устоим на трудностите днес, знаейки, че този свят е само подготовка за нещо много по-велико. Новата земя е мястото, където всяка сълза ще бъде изтрита и където всяка праведна душа ще намери своя вечен покой. Нека завършим това наше изследване с молитва за закрила и надежда. Господи, благодарим Ти за Твоите свети ангели, които пращаш да ни пазят в тежките часове. Дай ни сили да извървим земния си път със смирение, като държим погледа си вперен в обещанието за Твоето царство и новата земя. Нека Твоят мир бъде с нас сега и вовеки. Амин. Скъпи приятели, с това завършваме нашата поредица за Енох, но пътят на вярата продължава. Благодаря Ви, че бяхме заедно. Ако тези видеа са Ви вдъхновили, споделете ги с хората, които обичате. Нека светлината на тези древни истини достигне до всеки дом. Не забравяйте да харесате видеото и да оставите коментар с вашите мисли. Вашата подкрепа помага на този канал да расте и да носи надежда на повече души. Бъдете благословени, бъдете под закрилата на ангелите и помнете, най-доброто предстои. До следващия път.